Какво да ли? Може. Това сега ще го пратя на Зоро. Чакай, това въобще ме. Бей от така, перас! Погода. Слушай сега, в момента правя филмче. Сериозно ли, бе? Батка! Здрасти ми, Зоро. Да, кажи здрасти на Зоро. Кой е Жоро? Как? Секси, батка! Слушай ме сега. Много изпуснахте този уикенд, че аз ти казвам направо. Чай, че не мога да те фана така и На какво? живот и смърт беше, слушай ме. Ама направо много изпуснахте. Въобще не ме интересува какво правите вие там. Пари ли изкарвате, не изкарвате ли? Къне да си показва гащите. Въобще не ме интересува, батка! Айде, чао! И сега отиваме при другите. Жорка, много поздрави! И между другото, много обичам и теб също така, нали? Цункай. А, така, браво. Аре, това е на Жорката, ще го показват утре. Кажи му нещо. Кажи му здрасти. Кажи му секси. Това е интервю, внимай сега като е мен. Дай ключа. Кажи му, бе. Обясни си го, дай ключа. Кажи му Жорката. Ключа ще му го дам след малко. Ела тук, педерас. Виж го този скъв костюм, е. Костюм педерас. Айде, чао.